І зовсім не страшно, хоч не завелика. Така е зглежна, но иначе не е. С това изказване приключи и контролният преглед на едно смело момче на име Борислав. Здравето на детските зъбки изисква специализирани грижи и уникален подход на зъболекаря. Така смята и доктор Ангелова, детски дентален специалист, който ни впечатли със своят подход в работата си с мълчуганите. Това е нашето слънце добро. Понякога свети силно, а понякога по-слабо е то. Както слънцето на небето. Понякога скрито е в облаци, а друг път ярко блести. И така зъбчетата навред ще освети, нали? Да, като сега. Нищо страшно няма да се случи. Сега свети слабо и ето така силно е то. Това се разбра. Хайде сега, временно ще го изключа да си почине и да не ти блести. Докато ние нашите неща приготвим на работата ни масичка. Какво виждаш тук? Виждаш тази писалка. Специална е тя. Защо? Защото тук живее и вятър, и вода. Как се случва това? Сега с едни ръкавици ще сложа и всичко ще ти обясня. Ще ти припомня звуците специални на писалка номер 2 и номер 3. Само молете си, притеснен въобще не бъди. Колко често през годината трябва да ходим на зъболекар и как трябва да подходим, когато се грижим за оралното здраве на нашето дете? Бяха въпросите, на които получихме отговор. Редно е на всеки 6 месеца това да се прави, т.е. два пъти в годината. Родителите трябва да го изградят като навик, да имат този ангажимент. Тези посещения се превърнат наистина в един траен навик в поведението на родителите и техните деца, това ще ни даде възможност да развием и тъй наречени обстановъчен рефлекс към денталния кабинет, към всички елементи от обстановката и да преодолеем това чувство на страх, което понякога обсебва човек и не му дава възможност да отреагира спрямо изискването на ситуацията. Освен задължителните профилактични прегледи, трябва да отделим и необходимото време на детските зъбки и вкъщи. Абсолютно задължително е у дома да се прилагат стриктно орално-хигиенните процедури, които обаче са обвързани с възрастовите особености у детето, докато при деца до 3 годишна възраст за нас е необходимо непрекъснато да акцентираме на родителите необходимостта от използването на зъбна паста и зъбна четка за техните дечица. Постепенно между 3 и 6 годишна възраст започва така развиването на навика за ползването на интерденталните конци. След 7 годишна възраст зъбната паста и зъбната четка, които общо известно трябва да бъдат сменени на специално зъбната четка, да бъде сменена всеки 3 месеца и след инфекциозно заболяване задължително, за да не се получава контаминация. Впоследствие зъбната паста и зъбната четка да бъдат съчетани с интерденталните чечици за овладяване на плаката в междузъбните пространства, с използването на интердентални конци, когато тези пространства между зъбчетата са по-тесни и са подходящи именно за специално адаптиране за тези цели конец и разтвора за изплакване, разбира се, носната кухина, който дава възможност за задържане ефекта от почистването за един продължителен период от време. Борбата с плаката и по-скоро с плаката в нейните болестотворни размери. Използвахме момента да научим и повече от доктор Ангелова за възможностите, предоставени от Университетския медико-дентален център към Медицинския университет Варна за лечение в областта на детската дентална медицина под обща анестезия. Особено място заема и възможността за лечение на кариес и неговите осложнения в условия на обща анестезия. Ако ми разрешите, ще започна от така края на вашия въпрос. Има ли рискове от това? По-скоро не, защото това лечение под обща анестезия, то се осъществява след предварително осъществена среща, консултация с колеги професионалисти в сферата на анестезиологията. Имам удоволствието да работим с членове от екипа на професор Платиканов, доктор Личев, доктор Иванова. Те взимат по внимание какъв е общия соматичен статус с всички негови параметри и характеристики на съответното детенце, има или няма контраиндикации за лечение под обща анестезия, след което ние, денталните медици в сферата на детска дентална медицина, организираме нашият терапевтичен план. Какви предимства ни носи едно такова лечение? Предимството да не допуснем така едни негативни паметови следи у нашите малки приятели, у мълчуганите, за неприятно, стресиращо,
болезнено дентално лечение. Особено при дечица, които са по-чувствителни, по-емоционални, с изявеното чувство на страх, на несигурност. Докато се развие този стереотип и поведенчески, и мисловен, че да ходиш на зъболекар не е наказание, а е необходимост и можем и се стараем да го превръщаме в нещо дори приятно, докато се извърви този път, при някои дечица е малко по-трудно, лечението под обща анестезия е една градивна алтернатива. Срещата ни помогна да разбием няколко мита за здравето на детските зъбки. Първият от които е: детските временни зъбчета в последствие се заменят от постоянни и не е нужно да бъдат лекувани. Истината обаче е, че повечето заболявания на млечните зъбки могат да се отразят върху постоянните. Ако не се погрижите за денталното здраве на вашето дете, рискувате то да загуби преждевременно детските зъбки и да получи увреждания на постоянните. Възможно е отключване на ортодонски проблеми, свързани с неправилното подреждане на зъбните редици. Вторият мит е: всеки зъболекар може да лекува детските зъби, така че не е необходимо да се обръщате конкретно към специалист по детска дентална медицина. Истината е, че денталните проблеми при децата трябва да бъдат разглеждани от специалисти в областта, защото са специфични и е необходимо да бъдат съобразени с детският организъм. Освен подготвен с отлични теоретични и практически умения, детският дентален медик трябва да е добър психолог и с лекота да общува с децата. Мит номер 3. Няма смисъл да се лекуват поразените от кариес временни детски зъби. Правилно е да се изварят, за да се ускори пробива на постоянните. Истината обаче е, че отдавна е доказано, че преждевременното изваждане на временните зъбки предизвиква сериозни проблеми. На първо място затруднява се пробивът на постоянният зъб, разположен в коста под извадения временен. Съседните му млечни зъби се отклоняват от правилната си позиция, стремейки се да заемат освободеното пространство. В резултат новият зъб заема погрешно място, което налага провеждане на лечение за правилно подреждане на зъбите. Мит номер 4. Заплашването на детето със среща при зъболекар ще стимулира детето да се грижи по-усърдно за зъбките си. Напротив, редно е да обясняваме на детето, че срещата с зъболекаря е безобидно, дори приятно преживяване. Посещения при зъболекаря са от изключително значение за поддържане здравето на зъбките. От своя страна, зъболекарите трябва да са внимателни при първата визита на детето, да не се провокира от тях страх и неприязъм към извършваните процедури.